Здравейте, приятели! Аз съм капитанка. Алеве, господин Кактус и моя един път да не се объркаме. Това Happy Wheels. Steve the Baby. Трябва да видим какво става сега. Аз трябва да се сейфна. Я път. Къде си, бе? Изберг. Бомба! Окей. Тук паха негри започнаха. Фъни с контрол. Много ще е пънивате. Да. Кой ще сега? Ако хвана меча, разбира се. Бати фъни, мана. Те спанаха всички тук, бе. Негри и дялко ледовци. Ще май скоро замървам. Добре. Така. The challenge. Що падна? Овак. Щит пълен, щит! Отново. I'm going to rape you. Виждате? Fuck you. Девет! Вот! Не! Сега! Добре. Следва опит. За този труден левел. За някой стоя бати труден левел. Скори малко, бе. Скори, бе. Ема е страх. Добре, не знам какво ще се. Да, бе. Не е лесното просто. Добре. Сега. Харпун. Стига, бе. Харпун. Това е най-много обичано. Това е макс. Харпун рън. Хард. Чапа, бе. Хард да е хард. Колко да е? Да, бе, 100 няма да е хард. Че хард не е ми направо си... Поне някой дял кола, някой друг. Hard Spike Jetpack. О, не. Всяко трябва да взимаме монетите, направо се усъра, бе. Да, 1.21. Също му. Абе, това си фейл от всякъде. Не дей. Точно така. Разцепих си ръката. Сега разцепих целя. Разбира се. Няма един път да не са фейлна тука, бе. Това е тук съм играл. Не. Аз бих си дъза. Аре, бе. Омага, не. Добре, последен опит. Не. Така де. Сега. Нямам време да прочита това. Като му мина това? Много ми интересно по-скоро. Слово, ще отдава на фаст, бе. Що да ми? Слово. Но тук, като гледам много не може да се мини. И то може? Махам се от тук. Де? Зами, бе. Всяко по-точно трябва да правим. Яко. Ето това е много яко. Лео! Стига ли? Какво съм беше? Махни се от тука, бе. Извърх маршрут. Значи, че изпълня. Такива думички. Стига, де! Щит пълен. Джавай. Неандерталец. Първо ще хвърлям това. Що всичко ти на дете? Отиди после на Уин. Фейл, бе. Да си фейлът. Това вече ми е най-пишният фейл, бе, майна, бе. Сепих за един път и това ти на Уин. Аз много се яко, майна.
Стой, бе, стой ти кам. Фак. Последно пита. Защото кеф. Лева. Не. О, не. Сякаш направо тази магия, случайно някой да знае. Деш, набирам се. Тука, право си. Майката. Модери тук. Аре, точно пък де... Я? На мен ми става нищо, нали бе? Само ми се заби кръка. Да, нищо. Funny upskillers. Level. Добре, зай, сега видим какво е фънито по-точно. Много фъни. Супер фънито. С това, ако не е фънито... Шит пълен. Финиш, хе. Напред и нагоре. Шит. Без ръце малко трудно май ще го мина. Може би не. Не ти стана, Не ти стана. Ще стана. Добре, последно опит тук е, нали? Това е много бързо така, обаче окей. Да си минам само така на мизерни левелчета. Няу. Да. Стига, бе! Ей, бе. Окей. Nuclear. Или Nuclear. Не съм много запознат. Що всичко да се лагна, ако му я питам? Не, то лево си ми лагна целия комп от нея. Нали бе? Ти... левелът. Окей, мисля това да е епизода. Коментарите, оценайте, абонирайте се за мен и чао! Да, се оправи, бе.